Какво му трябва на един човек? Един слънчев, прекрасен уикенд от 3-4 дни. Време, в което да се отдаде на своето хоби. Всеки има различно хоби с цел. Всеки подбира хобито с цел да избяга от скуката, да усети свободата. Аз имам много хобита, но едно от любимите ми хобита е ето този мечо, наречен Уилкинсън. По-късно ще ви кажа, че се казва Уилкинсън. И така, вече съм в Черна гора. Реших да попътувам малко до Хърватска. Трябва да пренощувам в Сплит, Задар, Плитвички езере и така нататък. И така, усещането за свобода пак се връщаме на това нещо. Желам го на всеки да го изпита с любимото си нещо, с любимото си хоби, което е за себе си. До скоро! Да не забравя. Чиче, благодарности, че ми подари, т.е. че ми го даде. Ще си го плата. Ветробрана. С него усещането за каране на този звяр е уникално. Комфорт, удобство, просто все пак размера има значение. Добър ден от Сплит. Току-що се настаних в едно апартаментче, къща за гости. Лаура, страхотна тераска с барбекю, с всичките му екстри. Апартаментчето е направено с страхотен средновековен стил. Баня и туалетна прекрасни. Днеска прикараме тук, сега ще се разходим из центъра на Сплит за посещение на някои исторически забележителности, да хапнем нещо от традиционната хърватска кухня. И така, утре потегляме за Дубровник. Айде! Едно от задължителните места в Сплит, които трябва да посетиш, това е Диоклециановият дворец. Дворец, лятната резиденция на император Диоклециан в началото на 4 век. Днес е една от най-важните исторически забележителности и запазени изобщо в световен мащаб. А ето това е самият император. Нека го погледнем. И така обиколката ни започва вътре. Страшно много туристи, най-вече от азиатски произход. Къде ли не са те? Просто човек е трудно да намери думи за възхищение от запазената структура, изобщо в вековете. И сега излизаме на площада на камбанарията. Ето вижте за какво става въпрос. Наистина това си струва. Да, наистина човек остава без думи. Изобщо как се е съхранило в вековете. Харесвам да посещавам такива исторически забележителности и да ме връщат назад във времето, защото имам богато въображение.
Не знам дали се допуска горе до часовниковата кула. Мисля, че да, виждам хора. Отгоре се гледа целия град, така че задължително трябва да се качиме. Едно истинско архитектурно чудо. С всичките му детайли, типични за римската епоха. Пак повтарям, началото на 4 век. Всичко е съхранено, седно е построено преди 50 години. Да видим дали ще не пуснат в кулата. Катедралата Свети Дуя. Една от най-старите катедрали изобщо в света, построена от Диоклетиан като гробница първоначално. Просто гледките са орган. Самия саркофаг. Посещавал съм доста катедрали в Италия, обаче просто тук съм вече изумен. Това как е съхранено всичко. Препоръчвам на всеки, просто който посети Сплит, задължително да дойде тук. Задължително. Hello. Айде на път за кулата. Тук просто за хората, страдащи от клаустрофобия, не е желателно. Страхотно. Георгия, това е пътека. Точно е за тези гледки дойдох в Сплит. Голямо изкачване на тази кула. Просто цял Сплит. Това е камбанерията на катедралата Свети Дуя. В сърцевината на Диоклетиановият дворец. Ето за тези гледки човек си струва да мине тези 900 км. Страхотно.
катакомбите на замъка на двореца на Диоклетиан, където са съхранявани храни и провизии. Много такива складови помещения има. Площадта Републик, който също прилича страшно много на площада в Венеция, Сан Марко, с изглед към морето, страхотна гледка, круизери, спокойна, тиха атмосфера, страхотно място. Айде! Пропаднаха ми не ми се осъществи пътуването до Катания, до Сицилия по-точно, поради лошите метеорологични условия, обаче и Сплит не е за подценяване. Ще дойде време и за Катания, и на него му идва реда. Но тук просто е наистина красиво. Айде сега пием едно кафенце и продължаваме. Чао! I'm back on my feet again, again, again. Back on my feet again, again, again. Love in my heart and peace with my kin. I'm back on my feet again, again, again.
На вниманието на всички мотористи, на които страст са дългите разстояния, това е истински круизен кораб. Yamaha Stratoliner. Вчера съм минал 1011 км. Даже не се наложи да сложа и облегалката. Комфорт, наслада. Просто едно страхотно пътешествие. В момента сме на път за Дубровник. Гледките са спиращи дъха, както е казал поета. Особено съчетанието между уникален звук на Ванс и музиката. Любимата музика. Айде, след малко. Gonna follow where the cold winds lead. Someday I'll walk through, but not tonight. I've still got fire, I've still got light. Someday I'll walk through, but not tonight. I've still got fight. I've still got light. И така, продължаваме с историческите забележителности на околността Дубровник. Крепостни стени на Дубровник. Сега влизаме вътре в крепостта. Изградени са 14-15 век, предпазвайки от нашествията на османците. Да видим сега тук. Една хубава хърватка. След 800 метра дръжте вдясно и после завийте наляво. След 800 метра... Ti poslala bar kesu kako. Kažu, rekao sam da se ne vraća bar 5000 eura. Šta su njih dje radi? Šta su njih? Абе, наистина тук е страхотно, а? И една уникална катедрала. Тук си струва за разходка. I mean, you're not short. Nobody questions that war start to a Russian I had to sit flag, and that was literally my only weapon. Но е прекрасно. Но е прекрасно.
No chains can hold me. No storm can drown me. I am the road. Излизайки от поредната катедрала, не може да не отправиш молитва за здраве на всички близки и познати. Катедралата в Дубровник. Красно място. Due per giungere. Con la foto. Ема бе, то на където и да погледнеш е страшна красота. Особено от този Которски залив, дето го минах. Просто гледайте гледката. От морето до високите скалисти планини. Не знам. И панорамния път на Позитано преди 2-3 месеца, дето бяхме, е нещо, обаче тук останах направо очарован. Рая на моториста.
The sun don't shine like it used to do. The nights are long and the sky ain't blue. I felt the weight of this world on my chest, but I keep moving, I'll give it my best. Survive the pain. Storms may break me, rivers may rise, but I've got the strength